Здравейте, днеска правим клип. Ето, ще опитваме и аз тя. Добре, чакай сега да продължаваме. За малко прекъсна. Здравейте! Прави. Аре, идва тук. Така. Сега първо трябва да вземем нещо да си пържим, да си бъдем. Кой първи ще дава? Ще дава. Скри се с бузата. Бузата се вижда. Вижда ли са? Да, може да се вижда. И тогава... Изчакайте за малко да открием нещо. И добре, продължаваме. Да, и аз цята. Сега. Дай да помириша. Това е салам. Да. Добре. Ой, оба. Извинявайте. Малко. Така, сега. Помириши. Я лапай. Така. Дай да му случа. Маслина. Да. Добре, сега започваме странно музика. Ще мога да някакви казаха витамини. Така. Витамини, минерали Си си. това. Мириши на мента. Да. Лукче. Да. Няма да го ям, не му се да. Добре. Значи аз ще го изям после. Така. Тогава ето ти едно нещо. Да видим дали ще го познаеш. Ще мога да видя. Айде бе, дай ми го. Ей, чакай, Може да чакай. мириша. Чакай, че не съм го отворил. Ти показваш ли го на хората какво е? А? Да. Окей, бе, окей. Айде бе, не мога да помириш нищо. И ръцете ми са хлъзгави. Чакай, не ми давай, това не се отвърза. Добре. И чакай за малко да го отворя. И продължаваме. Сега да видим. Така да видим сега какво ще. Показва ли го на хората какво е? Да. Колко мириша? Дай ми го си. Може се да дай да пълно. Вафла. Да. Само е пълно тук. А така. Да те виждат хората. Така. И сега. Кой махам? Там ли е таблета? Не тук. Не тук. Да. Така. Сега. Скрин става след епизодите. Така. Чакай. Да. Хляб. Да, познах. Така. О, последно нещо. Нещо отваряш, но не знам какво е. Готово. Помириши. Това
Нещо като вафа, вътре има нещо като въстъци. Да. И добре. Изчакайте да се го завържа и аз да почвам. И така. Така. И какво? Разбирай просто. Салам. Маслина. Грижи. Грижи. Не разрешам. Къде е другата пушка? Пускай. Да. Видям. Салам. Да. Имаше една грешка. Колко имаш? Защото не ти казвах. Добре. Какво ли ще стане, ако задържим една гримаса дълго време? Как да си изберем? Вафла. Да. Сега първо разтози очи и после издадена челюст. И за красота. Приятно противно приятел. Тази се казва... Гари Венял. Нещо шумее. Да не пазим протестните мутри за себе си, да ги споделим със 7-те морета. Бомбон. Че гледаш ли? Какво? Хубаво не ми удари до носа. Какво? Дай ми го на носа. Протест да прави физиономия и разбира се, че да е Ментов бомбон. Ще гледаш ли? Не. После. И хора. Чакай, не. Да, още нещо съм дал. Извинете. Давай. Сетих се. Само да мълча. Шоколад с пастъци. Шоколад ме пахне. И хора, това е за днес. Ще се видим в следващия клип. Ай! Ай, чао. Патрик, хвана ли те? Каменела!